Здравейте, потребители на Roblox, сега съм аз, където съм и това е. Кой епизод? Кой епизод? Я знам кой епизод. Следващия епизод на Minecraft TV. И в този епизод мисля да се направя портал към Мада. Към Мада. Така, направих си лук и арус. Но първо ще се начат на меча. Що така искам? Ай, за 8 лева, смайт, окей. Те, бравичката, не. Може лъка ще си нечаяна за 2 лева, но то пък няма стигне до там. Да, както и да е. Така. Окей, сега ще си направим портал към Ада. Ей, тук отпреди. Така, е по-добре. Ей, така. И вътре ще има една мъничка стая, само дете е тук така, ще разчисти малко. Трябва да стане равно. Чайци. Сега ще ви покажа. Омога. Така. Но ще... Така. От дърт. Така. Момент. Още малко. Ще се стане тук някакви стълбички, не така. Ще го оставя. Той ще го разкараме от тук. Така. Окей. Сега... Ей, така малко искам да поръщася. И да разкарам този мазния камък тук. Така. Така, няма. Тук някакви стълбички. Идеално стълба. Така. Ох. Окей, но... Тук. Ей така. Сега. Портал към Ада как се правиш. Така. Така. Так, так, так. Тук. Така. И там горе така по същия начин. Сега дето ще се кача и той ще го оправям. Тая глупост. Е, тук пак така. С дърт ще го закрием. Не закрием, не. Ясно. Е, така. Сега. Тук така. Още обсидиан. Така. И е тук. И тук. Както казах. Да, това не трябваше да е спасия, но... Го така. Сега. Тук ще направя една маленка стая. Малко така хитро направена. Както се бенязвате. Но ще бъде разширена. А, така. Аз ще пим тия глупости. Така, ето и сега последно. Сега. Това ще го разкараме. Ето така. Извинете ме. Така. За малко стопирах какво. Така. Така. Идеално.
сега ще се оточвайте. Идеално. Само детето и... Ага, е. Това ще бъде... Е, така. Окей, ще легнем да спим. Да пием малко вода. Така. Трябва на една запалка. Къде е флинт? Флинт. Малко, няма флинт. Но май имам чакъл. Чакай. Имам грабел. Хайде няма. Да ме нападне. Малко му се трябва да го слагам, докато не падне. Арва. Няма читвам флинта, не съм читър. Ще... Тук малко надолу. Ще намерим малко. Омага! Мале. Окей, поне го намерихме. Че ме стреснаха, ама. Така. Тук ти е някаква стрела. Арве, нека я падна. Сега се манем от тука. Мога. Да се разкараме от тук. Така, идеално. Аз на нея ползвам. Така. сега нека да си направим там. Да. Ко правим? Така. И нека да използваме запалката. Така, окей. Няма стана. Така. Сега. Ще направя един чест, един крафтинг. Така. Така. И... Не, ще помети разбрицаното дърво. Така, окей. Сега ще отидем там в скритата стаичка. И... Супер, нещата так... Така. Идеално. Вътре ще оставяте глупостите да си имам под ръка. Както и тук ще оставя всички неща за ти от портала. И... Нека да отидем. Така. Какво ще направя там? Сега тук ще има силно пигмеи. Омага, бе. Аре, бе. Омага. Така. Правих се. О, ес. Така. Точно го остълмъсках. Уху. Че? Стои копа много по-бързо. Няма да взема само гостно, ще си взема и други неща. Може да има мънч лак, защото сме в недера и... Да. Има лак. Уха, мале. Ма, оба! То си не трябва да види, то си негър. По-точно расист, защото е бял. Чиниче ма цепи. Адски жалко.
Така. Омага. Йес. Така. Супер. Сега малко отидеш обира, защото има кефи. Опа! Мале, как се размина от The Dead. Пигмей няма. Омага! Това си не трябва да видя. Как че дя се махам. Така. От така. Сега се махаме от тук. Окей. Какво събрах? Много неща. Така. Сега ще го останеш. Ги имам. И тези тук ще ви направя голстон. Така, 32 голстон. Супер. Тук ще направим и така. Както и тук. Така. Мога. И го ставим тук. Окей. Сега... Окей, добре. Чудак на пледера, супер. Ох, нещо ми става с гласа. Голстоуна ще го ползвам за още малко неща. Така. В къщата говорим. Ей тук може би. Ей така ще направя, сега ще видите. Окей. Охо, така е много по-добре. Отвишваме от това, ще го оставим. Така. Още къде? Абе, тук ще слова. Така, по едно голстонче. Изглежда яко. Така. И тук по същия начин. Само да видя да не денеца. И тук. Така. Не бе, какво правя? Така. Супер. Ще оставя около столно. Тук, тук, но за краса. О, на втория етаж ще сложа. Забравих. Ох, честно да ви кажа, спорта малко ме дразни. Ай, че сте зомби, че ме бият така, че ще остане. Както листата, тук ще сложа малко повече. Е, така. Ей така вече е по-добре. Идеално. Така. Оставим тези неща и оставим и голстоуна. Чакайте, аз съм го използвал, да? Тук на втория етаж също така ще... Омага. Тук. Така. Так. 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 Супер. Направо се усетих цялата къща. Абе. Защо не слава си не беше в лейц? Ако съм мълча, постоянно отварям и затварям с забилата врата. Така е, че е по-добре. Така. Тук
Место ручки себе отправил и тук още малко така може да се разчиствам следващите епизоди. Това ще е така, чакайте, че ще се оставим. То пък тук има флинт. Аз пък флинт. Забравихме това на английски. Както и да е. Какво правя? Аз за колко хвана там? Като някакъв фотопак. А, така. Тук ще си направим пространство, може да направим нещо. Тук така седаме. Сега. Ще трябва да потрепим малко зомбица. О, да, ще има едно крипърче. Едно крипърче, крипърче, мипърче, там още едно крипърче, едно зомбичко. Така. Здравей, крипър. Искаш ли да понесеш своята смърт, смърша такава? О, да, умирай, умирай, умирай. Мамка ти, мамка ти, умирай, умирай. Ох. Сега ще ги прибия всичките. Ела, ела. О, да. Стигна поне там около 8-9 или 10. Охо, от какво става, мале. Аре, бе, ти няма отсиж, бе. Ох, мамка ти, мамка ти, ела. Чили, бе. Чили, бе, смешко. На пращо. Аре бе, пращо е лодка. Така. Имам мап, така че мога да отида и до другия край на уралда, без нищо да ми стане. И мога да си намеря къщата. Пак без нищо да ми стане. Как ти дай? Омга! Ела ме. Аре. О! О! Чакай, ти ли идваш, бе? Много съм дъхне. Маз гъртя. Всичките тъпи мазни простаци. Както и тъпите мазни овце. Що са мазни? Не знам защо са мазни. Пу! Ох, това сгръмна. Маля, въобще не очаквах, че ще гръмне. Не мисля нищо. Обаче. Така. Чай да хапна. Сега ще се убия аз. Кума стреляш, бе! Кума стреляш, бе! Той значи, бе. О, да, съм про. Пуф! Да мръд с жалкари, мръсне. Жалки, жалкари. Охо, ендерманчо! Здравей. Хедшот. Хедшот. Ева, ева. Искам да убия този Ендерман, но му дразне. С неговите светещи очи. Аха, ето да. Ето да, ето да. Ууу! Кому е станало на главата, бе? Сега се е надрусал. Бах ти на пушения. Охо, хиляда крипачета. О, мамка ти, тъп! Ендерман, само заради него.
Čitav tu me gavna, ej, mam, kad će, de mane, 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 mane. Така, боу ще го използвам вече само за крипване. Защото по-лесно мръд. Ела, ела. Опа. Е, смисъл, защото гърмят като сме близо до тях и... What the fuck? Там има някаква синовца. А, не, това пък той е зомби, бе. Аз пък синовца. Ох, мале, кога се стреснах. Уха! Кво става тука, бе? Ах, мамка ти, мамка ти, перас. Ааа, умирайте ме, умирайте, умирайте ме. Цигани мършване. Мале, там като гледам колко бамбуки мога, че веднага да го уберам. Хелта ми се регенерейтва много бързо, странно, но не супер. Ох, мале, ти от всякъде... Идват, бе. Ох, така. Ако не ги убих. Айде, 10 или още стана. О, да. Уху! Малко хелт да ми се регенерейтне. Така. Вау. Той меч ще ми се изхъби. Ух, меча ми. Аре бе, стрелец, не си толкова сточен ме. Опа, не мога цели да тюнеш. Можеш такава. Ела! Сега имам опит с бол. Така че... О да, скирката ще ви трепя. Можеш такива. Скирката направо всичките ще умрете. Гадняри мъжове такива. О, дърво. Хиляда зомбита са зад мен, аз мисля за дърво. Къде бе? О, ето го, ето го. Бамбука. Който е страшно много. Това супер много ме схив, зато и сега ще го уберам. Аре бе, аре бе. Хопа. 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 Хюп. Умре. Живо и здраво. Е, сега скирката ще го убия всички. Мъжи такива. Айде, не се излява да бягам. Само много малко сърца трябва да стигна до къщата. Много бързо. Той ще е дърво се взе, защото ма кифи. В смисъл, защото е бялото, бялото ма лепва. Радвам ме. Затова взех. Не за друго. Сега. Да се прибера в къщата. Ох. Мале, мале, ко остава до къщата, бе. Те зомбите направо ме изкъртиха. Ох. Ох, ме накрая в къщата. Така. Айде, умирайте. Всички нигде. Сега, да хапна. Ще направя назад на ябълка. Омога. Така. Сега, тутио, така, така, така. О, туи, туи. Те глупости, ако ще го правим. Тук така ги оставяме. Ще ще преработя, да снимам там дърво. Окей. Меча ми се ще чупи. Сега ще се направя диамантен. Fuck yeah, bitches. Ще се направя диамантен меч. Ще не ми дреме. Така. И се пускам на... Peaceful. Така. Просто се пуснах
За теб малко съм питание за друго. Айде, 10 лева, няма ли? Добре. Добре. Така. И това ще бъде за това епизодче. Да съм да върсна овцете. Че забравих. Уха. Тук какво става? Ко става? Така, тигър, пак. Ох, забив се на малака писа мобата. Така. Ай се бъл стрижа. Мъше, такива. О, да. В следващия епизод сме мислили да си направя цветна къщичка, в която са, просто са украса. Уха. Ай не, сега. Да я съм малът и аз също. Така, и това ще бъде за този епизод. Сега трябва да се запаси с хляб. И да преработя хляб. Така. Това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал и да. Чао!